Дами и господа, от няколко години българин е в екипа на ООН, който се опитва чрез преговори да поддържа мира между израелци и палестинци. Ексклузивно на линията е един от медиаторите, на които светът разчита в подобни ситуации. Това е българският дипломат Мирослав Зафиров. Здравейте, господин Зафиров. Здравейте. Опишете ми ситуацията около вас в последните часове. Ситуацията около нас е тази, която се вижда в медиите. Мисля, че медийното покритие е доста така конкретно в случая. В 6 сутринта вчера започна масиран ракетен обстрел по територията на Израел, който се оказа част от комбинирана атака с специални, така наречените специални части на водното крило на Хамас, които навлязоха на територията на Израел. Нещо, което и до ден, и до момента трудно може да се дискутира как се стигна до това нещо. Аз видях, чух във вашия анонс, че вие говорите за 11 септември. Даже има такъв хаштаг в момента, който върви в израелските социални мрежи, че това наистина е 11 септември. И жертвите, за които в момента говорим, са около 400 от двете страни. Ранените, броя на ранените никой не може да каже точно колко. Последният път, преди половин година, когато бяхме заедно в студиото на 120 минути, вие ми споделихте, че нова ескалация е напълно възможна. Какво ви караше да си мислите така? Ами вижте, ние последния път, когато имахме възможност да говорим с вас, имаше едно усещане за една така един преподигнат героизъм, едва ли не за нещо, което е така за една сделка, която е тук за да остане. Аз тогава казах, че това е само част от един цикъл от множество напрежение. Аз тогава го казах и сега го казвам. Причините за тази война в момента са тези, които имахме и преди една година, и преди две години. Това са нещата, с които ние се опитваме да работим, с тези факти се опитваме да работим през последните години доста усилено, но за съжаление през последните месеци наблюдаваме един процес, при който и от двете страни доста беше втвърден тона, но някои неща, които се случваха, особено по Западния бряг, особено между палестинското население, което живее по Западния бряг и заселниците, изключително много, така се каже, ескалира напрежението. В този смисъл аз си мисля, че е доста показателно и показателен е факта, че и двете страни така озаглавиха своите военни операции, търсяки един по-скоро такъв старозаветно значение. Мисля, че ние в момента действително се намираме в някакъв дискурс, такъв старозаветен дискурс, око за око. Това, което мен обаче страшно ме притеснява, че доста хора ще ослепеят преди да видим край на тази криза. Казвайки това, преди време заявихте, че Хамас като че ли си позволи да протегне ръка и да се опита да наложи влияние сред населението в източен Ерусалим и немалка част от Западния бряг. Да. И че това е червена линия, която Израел не би позволил. Това провокиращ фактор ли е за събитията, които започнаха вчера? Това е огромен провокиращ фактор. Само преди месец един от висшите лидери на Хамас, Салах Арури, в реч обращение към нацията, така се каже, се обърна и призова всички палестинци, независимо от това къде се намират, дали на територията на Израел или на територията на палестинската автономия, на Западния бряг или Газа, да се вземат ръце, така се каже, и с оръжие или каквото имат, да се противопоставят на окупацията. Вчера сутринта, след началото на военната на атаката, същото заявление, в същия дух направи и лидера на военното крило на Хамас, Мохамед Дейв, който каза същото. И този призив е призив към всички. И към хората в източен Йерусалим, към хората по Западния бряг и към хората палестинското, арабското население в Израел. Така че
този смисъл, да, това е, беше вчера, беше обявена война от страна на Хамас срещу Израел. Благодаря ви, ще се чуем отново в следващите часове и дни. Мирослав Зафиров, дипломат от Организацията на Обединените нации с медиаторска мисия в региона. Дами и господа,